как ми се изниза времето, изобщо няма да ви разправя. Така, какво се случва? Направих няколко неща, които не съм показал. Първо махнах помощните линейки. Ето, тук се слагат и в момента ги има. Ако разглеждаме страниците, ще ги видим. Като отиваме на Background, избираме Select Tool, Delete, Yes и готово. Така че да, това е нещо, което направих. Второто, което направих, е да добавя няколко страници допълнителни с въпроси, за да може да има какво да се оцени. Ето как се случват нещата. Въпрос 1 не е верният отговор, излиза фидбек. Да, също. Ако бяхме сложили тази опция, която заключва въпросите след отговор, в момента нямаше да може да проверяваме така. Така че затова е полезно. Ето тук това е верният отговор. И ето тук това е верният отговор. Така. Имаме и друг отговор, който не е верен. Но е ужасяващ въпрос. Така. И имаме една страница, последна, която направих за оценяване. Тук ще направим едно поле. Ще го отцветиме, за да свикваме с цветовете. Стролка ще бъде черен, а фила ще бъде зелен. И това няма да има никаква граница. И ще напишеме оценяване. Така. Ето. Супер. Така. Какво ще направим сега? От менюто Scoring and Tracking ще изберем Score the Quiz. Ще го провлачиме. Това е бутон, който, когато му сложите, ето тук има опции, които дават следните неща. Тук ти го дава като процент отговора. Тук го дава като integer число. За да можем да оценим, на мен ми трябва integer число и с процент би станало, но много по-трудно или поне по левашкия начин, по който аз съм ги направил. Със сигурност има и много по-добър начин, но като не го зная, как да ви го обясня. Това нещо, за да го разуча, от около 12 часа ми трябваха, само за да ви покажа как се правят нещата, които се правят на ето тази единствена страница. Просто изключително долно и гадно и времеотнемащо и така. Така че тук това го оставяте на Rounded Integer Value. Натискаме OK. Слагаме поле, в което ще се показва фидбека. Ето тук ще го сложим. Така. Тук може да си го форматирате. Няма нужда тук да е на кирилик, но ние, за да сме изрядни, ще го направим навсякъде. И така, сега като натиснем F3, като избереме въпрос, мисля, че сме отговорили и на трите, на 2 от 3 сме отговорили, дава скор 2 от 3. В вашия случай мисля, че трябва да е нещо от 20, защото мисля, че толкова беше изискването за входящия тест. 20 въпроса, аз съм направил 20, видяхте ги. Така, къде идва сега простотията? Значи този бутон генерира някакъв резултат от тестовете и ги предава на това поле. Това се случва посредством езика за писане, OpenScript. Нали? Сега ще поговоря малко за това. Проблемът е, че използвайки вградената функционалност на бутоните, ако се опитаме нещо да променим, променя се по ето този начин тук и тук се пише някакъв код, нали, който изглежда примерно ето така. Ето така. Виждате ли? Виждате. Проблемът е, че ако пипнеме бутон, искаме да добавиме примерно някаква
функция на този бутон. Примерно, ако резултатът е под 60%, тия бутони да са неактивни. Нали? Само че ако пипнеме тук, напишеме нещо, цялата вградена функционалност отива по дяволите и това вече е най-обикновен бутон, който прави само това, което пише тук. Ако искаме да пипнем пък вградената функционалност от ето тук, това е за шернатия скрипт, т.е. това какво реално прави този бутон, виждаме, имаме някакви функции, имаме някакви такива неща, които само за да го разберем и да го прочетеме това нещо, ще ми трябва седмица-две, ако не и повече. Така че забравете да добавяте функционалност на предварително зададени такива бутони от ето тия полета. Scoring and Tracking. Бутона ще прави или това, което му е вградено, или това, което вие му кажете. Няма вариант да се добави нещо. Което е огромен проблем, защото как по дяволите ще накараме тия бутони по някакъв начин да се променят според резултата от теста. Изключително трудно се... Извинявайте. Изключително трудно се случва това нещо. Как се прави? Нали, по същество. Създаваме... Какво създаваме? Нов бутон. Обикновен бутон. Ето. Push бутон. Който ще го кръстиме. Да видиме на кирилик е супер. Ще го кръстиме отключване на кадрите. На ИК. И на го написах. Ще го поправим. Трябва да... така. Сега. Този бутон е абсолютно чист. Няма... Нищо не се случва. Ще сложим върху тия двата бутона един глупав правоъгълник зелен. Е така. И от тук ще го направим всичко зелено. За да ги скриеме. Ще видиме на това поле десен бутон Rectangle ID 6. Ай го виждаме. И тук ще напишем следният текст. Ще го вземем от тук. Така. Ето го тук. Ще го копираме това и после ще го изтриеме, само за да ме подсеща какво точно трябва да направя. Така, започваме. Първи ред. На латиница пишеме To handle button click. Това нещо казва, че това, което пишеме, се отнася за button click. Ако втората дума от текста от полето score е две. Тук малко правописни грешки. Скри. Какво беше това? Rectangle ID 6. ID 6. And if. And. Така. Това ще го копираме и ще му кажем следното нещо. Значи, този език е абсолютно малумен, защото няма да ви обяснявам защо. Така. Имаме, ако цифрата е 2, тук този квадрат ще се скрие. Ако цифрата е 3, този квадрат също ще се скрие. В моя текст, тук в това приложение,
Аз съм направил за всичките възможни цифри, които могат да се паднат, в които от 12 нагоре. Значи, това съм го написал 8 пъти за 12, 13 до 20, нали? Така че, ако се отговори правилно на 12 или повече въпроса, този квадрат да се скрие и навигацията да продължи. С тук проверявате синтаксиса. Казва, че е окей, с това го сейвате. И сега да видим дали ще стане нещо. Оценява, значи този бутон не работи, т.е. опа. Аха. Значи това поле може би не е скор. Е фидбек. Аха, добре, много съжалявам. Добре, scoring and tracking. Това поле ще го изтриеме. И ще сложим ето това поле тук. Score field. И сега вече би трябвало да стане. F3. Score quiz. Отключване. Отключиха се. Добре. Сега като го сейвнеме, ще се рестартира. Reset book and save. Ето тази опция. Така че, ето. Тук можем да дадем нов отговор на въпросите. Не, тук беше това, тук беше това. За да може да имаме 2 от 3. Като натискаме... не. Покажи всички обекти, сега чака. Така, дали сме верни отговори на 2 от 3 въпроса. Като натискаме бутона, тук нищо не се случва. Като обаче оцениме, ако тук пише 2 или 3, като натиснем бутона, ще се отключат. Нали? Разбрахме. Ако пише 1 или 0, няма да се отключат. Така, последния бутон, който искаме да видим е Restart Lesson. Ето. Той рестартира, примерно ако искате ако човека не се е справил, иска да опита пак, тук можем да го рестартираме. Може да намерим примерно бутон Exit, с който би трябвало, сега ще погледнем, да затваря приложението. Нали, може да дадете избор, или рестартирайте, или излезте и свършете нещо полезно с живота си, вместо да се занимавате с тия глупости тук. Така че това е за тази страница. Да. Това е за тази страница. Продължаваме